Здравейте! Богатият на културни събития декември ни дава достатъчно възможности за избор с какво да заредим минутите на рецепта за култура. Избрахме скулптура, поезия, живопис, текстил. Вижте сега как по-конкретно присъстват те в съдържанието на днешното предаване. Скулптурни творби от Анастас Дудулов, Софийската градска художествена галерия. Номинираните за националната награда за поезия Иван Николов. Текстилни структури от Света Явашева, галерия Книжарница, София Прес. Посока Юг, сградия Са, галерия Ракурси. Любомир Вълчев за експозицията Архитект Васил Вълчев, визионера, Дума на архитекта. Спомен за Станислав Ушев. Покана за изложба с творби на един известен скулптор, известен обаче оказва се главно за специалистите, защото признах на моя гост Любен Домозецки, че съм сред тези, които за първи път чуха името на този творец, от чието рождение се навършват 130 години. Вероятно, не са малко такива като мен, затова въпросът е кой е Анастас Дудулов? Кой е Анастас Дудулов? Интересен въпрос, хубав, на място. Когато аз започнах да работя по този проект, знаех също много малко за този автор, който беше известен с няколко ключови творби, с няколко биографични данни и една единствена статия от Асен Василев, която беше посветена изцяло на скулптурата на Анастас Дудулов. Това беше, така да се каже, изходния материал, с който тръгна настоящото проучване. Другото много важно нещо, което се оказа от ключово значение в настоящата, за реализирането на настоящата изложба, беше това, че в Централен държавен архив се съхранява архива на скулптура Анастас Дудулов. Този архив се оказа извънредно богат и всеки път, когато съществува подобен архивен материал, това значително... Щастие за изкуствоведите и изследователите. Щастие за изкуствоведите, защото значително благоприятства всеки опит да бъде възстановен творческия път на един автор, на един скулптор, който е живял основно в и е творил най-активно в периода между двете световни войни. Проучването на този архив беше едно много вълнуващо приключение, едно потапяне в онези години, имам предвид периода между двете световни войни. Това беше не просто разлистване на документи, ами разлистване на цели пластове от миналото. Постепенно започнаха да изпъкват посоки, да се оформят теми, да се появяват имена и най-вече да се появяват творби. Действително, открихме множество поредица, цяла поредица от неизвестни произведения, които аз впоследствие смятах, че са загубени във времето или... Видях в информацията за изложбата, че доста галерии застават зад нея, което означава, че разполагат с творби на Дудулов. Да, доста галерии в страната се оказа, че разполагат с произведения на Дудулов. Тук отново трябва да отбележа, че реализацията на тази изложба е в резултат от едно много ползотворно сътрудничество между Софийска градска художествена галерия и Централен държавен архив, защото освен архива на Анастас Дудулов, в Централен държавен архив се съхранява един голям масив от негови произведения. И всъщност... Първите произведения, първите произведения, които постъпиха за изложбата, дойдоха именно от Централен държавен архив. На второ място ще отбележа галерията Станислав Доспевски в Пазарджик, художествена галерия Станислав Доспевски в Пазарджик, тъй като Анастас Дудулов завършва гимназиалното си образование в Пазарджик и по една или друга причина в последствие неговата сестра решава да дари една част от произведенията на Анастас Дудулов и в Пазарджишката галерия, където се съхраняват и до днес. Оттам дойде втория масив от произведения, не малко, повече от 20-тина дори. Разбира се, Софийска градска художествена галерия също притежава произведения на Анастас Дудулов, някои от тях
много любопитни. Националната галерия също предоставиха произведения за участие в тази изложба. Галерията, художествената галерия в Сливен, художествената галерия в Казанлък, художествената галерия в Русе. Това са основно местата. Националния военно-исторически музей, разбира се, едно място, една институция, от която взехме произведения, свързани с военната тематика. И така постепенно се оформи една много интересна колекция от произведения, някои от тях напълно неизвестни. Освен това, трябва да подчертая, че се оказа, че има и много произведения в частни колекционери, които също предоставиха тези творби за участие в изложбата и така картината се обогати още повече. Аз бих искал да отбележа, че изложбата е разделена тематично на няколко тематични кръга, през които всъщност посетителите могат да проследят развитието на пластическия език в българското изкуство. Разбира се, една от първите теми, с която започва и с която няма как, това, разбира се, е темата за войната. Защото Анастас Дудов, започвайки обучението си в художествената академия, която тогава се нарича художествено-индустриално училище, но бързо след своето постъпване в художественото училище, той е мобилизиран. Участва и в Балканската и Междусъюзническата война, а след това и в Първата световна война. Произведенията, които създава от този период, не са особено много на брой или поне не са запазени, но е много важно да се отбележи, че този период остава много дълбока следа в него, тъй като запазени са едни биографични бележки, в които той постоянно се връща към темата за войната и всъщност и в една поредица от произведения, един цикъл, който се казва именно война, който е реализиран през 30-те и 40-те години, т.е. десетилетия и половина след като войните вече са затихнали, той отново се връща към тази тема, интерпретирайки я по един или друг начин с няколко, създавайки всъщност едни от най-значимите си произведения. Другата тема, която разбира се представлява особен интерес, това е темата за родно изкуство в българското изобразително изкуство. Тема, която засяга и Анастас Дудулов, защото той също е от това поколение. Имам предвид Иван Лазаров, имам предвид Иван Милев, имам предвид Иван Пенков. Тези автори, които се обръщат към нашето минало и към художествения език на, например, на църковното изкуство. Анастас Дудулов, и това е особено интересно и може да бъде проследено в изложбата, е имал много голям интерес към българската възрожденска дърворезба. Той е събирал статии, изрезки от вестници, фотографии. Той самия е правил фотографии, правил е рисунки подготвителни, копирал е различни мотиви, декоративни от иконостаси. Това е много интересно. И това намира отражение в неговите произведения и най-вече в произведенията, реализирани от дърво. Той е един твърде разнообразен автор като пластически език, но също и като употреба на материал, защото той експериментира постоянно с материала. Има произведения от, разбира се, най-много са от гипс и от теракота, но има също така произведения от различни метални сплави, а също така има произведения, разбира се, най-любопитните според мен и най-въздействащи със своя пластически език, са произведенията му от дърво. Още една тема, която в изложбата е засегната и която, може би, някои колеги изкуствоведи не биха припознали именно в посока на творчеството на Анастас Дудулов, но на мен ми се стори изключително адекватно тя да бъде ситуирана, именно разглеждайки неговата по-късна скулптура и неговото по-късно изкуство. Това е темата за анимализма. Една тема в българското изкуствознание, която е много слабо разглеждана, но заслужава да бъде така специално проучена и да бъдат издирени тези произведения. Говоря за анимализъм през създаване на животинския образ, но не като част от пейзажа, например, или като част от натюрморта, а като самостоятелен пластически образ. Това е любопитно да се проследи. Има, разбира се, причини това да се случва. Създаването на зоологическата градина в България. Това е едно важно събитие, едно място, в което българските художници могат да наблюдават и да изследват животинското поведение,
животинската анатомия, да видят животни, които са екзотични или непознати за нашата фауна и за нашата природа. И това го виждаме колко плътно е реализирано, включително и в произведенията на някои от най-известните наши автори. Пак казвам, Иван Лазаров, Андрей Николов, Пандо Киселинчев. Това са все автори от първата половина на миналия век, които създават поредица от произведения, посветени на тази тема. Анастас Дудулов със сигурност е прекарвал много часове в зоологическата градина. И това може да се види в многобройните, наистина многобройни рисунки. Ние сме експонирали, може би, една много малка част от тях, но са запазени огромно количество от рисунки на всякакви екзотични животни, включително пингвини, пауни, папагали, пеликани, щъркели и всякакви подобни видове. Има, разбира се, няколко пластически образа, няколко пластически фигури, които той реализира. Един пуяк, много интересен, който всъщност е проект за една чешма и той е експониран както самия проект, така и скулптурата. И, разбира се, тази тема е допълнена с произведения и на други автори и се надявам за в бъдеще, отново в залите на Софийска градска художествена галерия, да може да се реализира една по-обширна изложба, посветена на тази тема, която да включва повече произведения, повече автори и повече видове изкуства, не само скулптурата. А как да се обясним това, че въпреки наличието и на архив, и на немалко известни негови творби в депата на галериите, това име, което е останало като че ли в страни от погледите на нашите историци на изкуството, а и на зрителите в продължение на десетилетия. Действително при това има нещо такова. Аз също си задавах този въпрос многократно, тъй като Анастас Дудулов е един много разнообразен автор, много продуктивен, едно отражение на времето, в което е живял, тези наистина много динамични години между двете световни войни. Това са основно 20-те, 30-те, 40-те години. И не можах да си намеря дори за себе си обяснение, поради каква причина той е останал толкова малко познат, непроучен, да не кажа забравен. И се радвам, че така имаше възможност и повод, разбира се, 130 годишнината от рождението на скулптура. Тази годишнина всъщност ще се чества през 2022 година, но ние решихме да направим една изложба, която да започне от края на 2021 и да продължи и през 2022, когато ще бъде представено и изданието към изложбата, което ще включва една, бих казал, едно монографично изследване, посветено на Дудулов, с, разбира се, всички произведения, които са включени в изложбата и голяма част, които не успяха да влязат в изложбата по една или друга причина, но така или иначе изданието ще има особено приносен характер, предвид това, че за Анастас Дудулов се знае много малко. И бих искал да изтъкна още една особеност, която е свързана с това, че много е важно времето и трябва да се отбележат тези години, в които той живее. Защото това е един от най-интересните и най-значими периоди в историята на българската култура въобще. Това е време, в което творят, живеят, общуват помежду си едни от най-интересните български автори. И не само художници и скулптори, ами и писатели също така. Тези хора общуват помежду си, обменят се идеи, възгледи. Това е много интересен процес, който трябва да бъде припомнян. И именно поради тази причина, заради значимостта на времето, в което Дудулов твори, а и заради значението на времето за изкуството на самия Дудулов, ние решихме да представим неговата скулптура, така да се каже, в контекст, т.е. с произведения на негови съвременници. Така по-лесно и по-ясно могат да бъдат проследени определени тенденции в българската култура. Много е любопитно, когато могат да бъдат проследени такива връзки, понякога неочаквани, но много ясни. Също така бих искал да припомня една друга изложба, която отново беше в Софийска градска художествена галерия. Отново беше скулптурна и беше посветена отново на една годишнина, отново 130 години от рождението на академик Иван Лазаров. Тази изложба се казваше и в Крота Кунес чака тя, Иван Лазаров и българското изкуство от първата половина на 20 век. Тя беше през 2019 година и отново се опитахме да представим изкуството на Иван Лазаров в неговия контекст, т.е.
с останали автори и с останали произведения на негови съвременници, за да бъдат отчетени тези процеси и явления по-ясно, които се случват в българското изкуство и въобще в културата ни в периода между двете световни войни основно. Казахте, че всъщност изложбата е насочена към събитие, което ще бъде отбелязано до година. Добре е, че в едно от последните издания на Рецепта за култура за 2021 говорим за едно събитие, за един проект, който прекосява двете години. Благодаря за това гостуване. И аз благодаря за вниманието. Благодаря ви. Следват минути за подбрани събития от културната програма на Идните дни. Българската търговско-промишлена палата ви кани на изложба, завърнала се от луната на Земята. Артистът Моно Петра показва онова, което бе се изпратил по собствените му думи по вселенските коловози. Художникът изрази мнение, че въпросът дали е трудно един артист да се реализира на Запад е комплексен. По думите му, американския пазар и лондонския са интересни като реализация. Запитан дали тук има представители на арт-средите, които са скептични спрямо проекта му, свързан с изпращането на произведение на изкуството до луната, художникът каза, че в неговото окръжение няма хора с малко въображение. Всички приемат проекта много радушно. Приятно име, забавно име, няма нещо, което хората да не разбират в този проект, допълва Петра. Галерия Академия към Националната художествена академия е домакин на изложбата «Данте и виденията за задгробния живот сред южните славяни». Тя е осъществена с любезното съдействие на Италианския културен институт. Проектът е част от тържествата по повод 700 годишнината от смъртта на Данте Алигиери и представлява значим пример за междукултурните отношения на Италия и България. По думите на директора на Италианския културен институт в София, госпожа Верена Витур, Данте е една от фигурите, оказали най-голямо влияние върху италианските, европейските култура и литература. Десислава Минчева ви кани на изложбата си балет. Не за първи път художничката се среща с тази тема. Подходът към темата е с огромно възхищение от нейна страна. Балетът винаги е възприеман като нещо свръхкрасиво, но реалността се крие зад абсолютната красота, а тази изложба е истина, вдъхновена и реализирана, благодарение и на примата Марта Петкова, но не идеализирана. Защото, казва Десислава Минчева, изкуството е нещо повече от живота. И допълва. Тази изложба не е критически реализъм. Това, което ме заобикаля, аз го живея. Но това, което искам да рисувам, е една по-хуманистична и естетична гледна точка. Моята гостенка Гергана Георгиева ще говорим за поредното издание на конкурса за поезия Иван Николов. 30 години се навършват от смъртта на поета през 1991 година. Юбилей има по някакъв начин и този конкурс, който също навършва колко години? 25 години от основаването. 94-та година е основан на наградата Иван Николов. Това е един открояващ се в вече немалкото изобилие от литературни конкурси у нас форум. Много са известните поети, които са получили отличия тук. Представили сме ги през минали години. Сега вече са ясни тези, които са номинирани и те са на брой. 11 книги са селектирани. Понеже това число е доста голямо. Наистина. Наистина, това, което тази година за първа година ще направим, ще има и един къс списък, който ще бъде обявен следващия понеделник. Тоест номинациите ще имат второ стъпало. Второ стъпало, така? Да. По случай този юбилей. Може би да кажа, част от номинираните Христина Мирчева с книгата Рив, Кирил Василиев, книгата Шествието, Цочо Бояджиев, Кухата сред сивина на живота, Димитър Ганев, Все повече ми харесва да се разхождам сам, Петър Чухов, Есенен Великден, Никола Петров, Не са чудовища, Маламир Николов, Въпрос на оцеляване, Албена Тодорова, 11-те сестри на Юли. И... Хубаво заглавие. Всъщност всички заглавия са хубави. Запомня го обаче това и Денисете сестри на Юли. Интересуващите, разбира се, ще узнаят и ще погледнат към пълния списък на номинираните, но важното е, ценното е, радващото е, че
има толкова много хубави поетични книги, защото журито, председателствено от професор Александър Шурбанов, никак не е щедро, доколкото знам. Да, ние все още не знаем, взискателно е журито, все още не знаем подробности. Те ще разкажат повече, вероятно, на церемонията, на връчването на наградата, или ще направят своята мотивация с краткия списък от номинациите. Но в журито се, вие казахте, професор Шурбанов, Гергина Кръстева от Пловдивския университет и Надежда Радулова, която е лауреат на този миналогодишния конкурс. Да. Така че тричленното жури ще реши. Все още нямаме информация, но знам, че това са изключително ценни и хора, които се интересуват от поезия, следят, пишат литературна критика за поезия, така че със сигурност ще изберат Живее и то интензивно българската поезия и големият брой на номинираните доказателство за това. Идвате от панира на книгата. Търси ли се българската поезия? Ще ви кажа, че повече се търси. Аз имам наблюдение, работя в тази сфера от 10 години, така че е достатъчно време, има интерес повече към поезия. Разбира се, не можем да сравним с така, друг вид. Но знаем, че поезията е бутиково. Да, не всеки е настроен да чете поезия. Да. Изненадваме това, че сега по време на панаира, предвид състоянието и условията, сме обявили срещи с автограф. Все пак идват хора, млади хора, които искат да си вземат автограф от млади автори. Да, и то поети. Това да. Е наистина чудесно. Да. Още повече, че времето, в което живеем, не е много предразполагащо към срещи, а пък това е една малка победа. И на авторите, и на читателите, и на срещите. Да, включително ще кажа, че една от номинираните книги, тя се казва «Навици» на Габриела Манова, в момента е дори с изчерпан тираж, което означава, че има интерес към поезията, а тя е дебютна книга. Има ли промяна във възрастовия облик на търсещите поезия на панаира на книгата? Да, моето впечатление е, че все повече млади хора, наистина, бих казала до 25-30 години, много млади хора, които идват и питат, знаят тези имена, вероятно от социалната мрежа, чели са нещо, слушали са нещо тяхно, т.е. познават младите автори. Забелязвам, че по-малко се търсят класически имена. Сега, може би това е новото поколение, което разбира за младите пишещи и то поезия, и търси хора с тяхната чувствителност, да, и с техните думи. Да, и ги намират думи. В друга среда, т.е. в така, новите социални мрежи и платформи. Но пък, връщайки се към номинираните заглавия и автори, трябва да кажем, че те са доста разнообразни като поколенческа принадлежност. Да. И това, разбира се, е хубаво. Имаме автори от различни генерации, които пишат поезия, интересна, богата, забелязана от журито. Какви са целите на конкурса, Гергана? Национална награда за поезия Иван Николов започва, като целта е да обърне внимание на поезията като жар, като писане, като чувствителност, като думи. Основното е да популяризира поезията. И това, даването награда е повод да се посочи вниманието, да се посочат имена, да се откроят хубави и добри текстове на дори на млади автори. Аз казвам, че вътре има дебютни книги, което е чудесно. Така започва. Като наградата се връчва първоначално за автор с изключителен принос в поезията. Постепенно се трансформира в награда за написана книга в съответната година. Тоест, ние в момента връчваме Годишна награда, всички издадени. Морето, върху което се избират номинираните, продукцията на годината. Точно така. Годишната поетическа реколта. Всъщност от 30 септември миналата година до 30 септември тази година. Всички издадени книги с поезия. Има номинирани, които вече са получавали наградата. Все пак това за тях е следваща нова книга тази година. Наистина много различни имена. Аз се радвам, че различни гласове
И моето искрено радост би била, както и на Божана Апостолова, която е основател на този конкурс. Тя би се радвала всъщност хората да прочитат тези книги, да ги отворят. Тя казва, не е нужно да си вземате тази книга, може да отидете в библиотеката да я заемете, но прочетете книгите. Ако ви харесва, препоръчайте я. Нека още някой да се зарадва на думите и на поезията. Къде и как ще бъде връчена наградата? Защото и това е важно не само за авторите, които ще останат в краткия списък, но и за читателите, които обичат поезия. Да, радваме се, че все пак ще има церемония. Официална церемония ще има на 17 декември. Това спада в петък от 18 часа в галерия Кредо Бонум, тук в София, на улица Славянска. Това е също служебният вход на Народния театър. Да, да ориентираме желаящите да посетят церемонията. Така, като за всички културни събития, ще има свободен вход, т.е. всеки може да присъства. Ще бъде наживо церемонията, за разлика от миналата година, когато се наложи да бъде онлайн. И сме много щастливи, че все пак ще се срещнем с тези хора, с тези автори. Надяваме се с някои от тях ще се запознаем дори. Вярвам, че хората, които присъстват, могат да си вземат и автограф от тези хора. Знаем, че това е много ценно сега да получиш едно пожелание от автора. За финал на нашия разговор ще си припомним гласа на Иван Николов, запазен в архива на Българската национална телевизия. Протътва гръм, пръста е суха, дървото сключва слънчев шатър. Това не ме интересува. Интересува ме душата, душа в желязото и хляба, която бди, която странства и се равнява по мащаба на необгледните пространства, взривявана сред полебрани или разкъсвана от оси, човекът с черен хляб я храни, по черни пътища я носи, но в думи, в жестове, в предмети превъплащава се душата и всеки жест и дума свети като комета опашата. И аз това ценя, защото е сол и смисъл на пейзажа, а за гърма и за дървото ще има кой да ви разкаже. Посока Юг е нарекал новата си изложба в галерия Рекурси Гредия Са. Хубава посока за декември, още по-хубава, защото ни я сочи Греди. Потапям се в забавеното време. Носталгия по позабравен пейзаж, нарисуван според естетиката на романтизма. Пространството се сгъва и разгъва. Синото на нощта ме застига. Бавно съблича тя хамелеонските си настроения, подбудена от небесните светила. Неочаквано се появява сребристия диск. Огромен, загадъчен, захвърлен десния горе ъгъл. Разтварям се в невидимото му мълчание. Каква наивност! Тук и сега, по романтичното. Това е написал Гредия Са по повод на новата си изложба в галерия Рекурси. Неочакван и артистичен, Греди отново ще ви увлече по своите необикновени авторови маршрути. Френски полъх внесе в студиото ми моя гост Любо Вълчев.
Ще говорим за Париж с него по-нататък в нашия разговор. Сега обаче ще погледнем заедно към една обичана, емблематична сграда на една също тъй известна Софийска улица. Улицата е Кракра. Изложбата, за която ще говорим, на неговия баща Васил Вълчев. В цялото изобилие от изложби винаги съм изпитвал радост да открия онези експозиции, които не се натрапват, които по някакъв начин достойно и безшумно стоят в културния пейзаж на столицата и в същото време, влезеш ли в тях, разбираш колко много си щял да пропуснеш, ако потиснеш любопитството си. Сега обаче давам ход на моя гост да погледнем към тази изложба. Това е една изложба на изложбите. А по принцип, това, което е правено от архитект Вълчев, са световни изложения в всички столици и държави, които представят българското производство, изкуство и българското savoir-faire на френски, което значи made in България. Така, визионерът. Това четем в заглавието на афиша. Това е той. Сега, значи представете си 50 и някоя година, 60 и някоя година, в която България изкарва изложения в Москва, в Токио, в Измир, в Техеран. Ние ги имаме на снимки. Пред фактите и боговете мълчат. В тези изложби ние виждаме какво е произвеждала България. Ние виждаме едни страхотни картини на компютри, на дрехи, на обувки, на цялото производство, на хранителна промишленост. И той е представил, имал е около 70 национални изложби в света. Като най-интересна е била в Токио и в Осака. Това е било световно изложение, което България има голям 12 000 квадратни метра площ. И тъй като и аз не бях в час с всички неща, които е правил, има 60 изложения на българското производство в света. Между другото, да. Освен това, което е направил, изложбата дава знак и че ние всъщност доста отдавна имаме някакво присъствие по тези места, по тези важни форуми. И сега имаме. Тъй като аз мога да кажа, че съм наследник на това изкуство, без съм се замислил, във всички салони, които правя, независимо от това, което той е правил, виждаме българското присъствие. А това, което той е правил, са по 10, 12, 15 хиляди квадратни метра изложби. Ако дойдете да видите изложбата, ще е до края на декември, който иска добре дошъл на Кракра 11, ние виждаме едни невероятни, мащабни изложения с външни, фасадни елементи и например, имаме едни палати на компютри, където виждаме Правец 8, който е бил с мишката преди той да излезе. Още е и бил Гейтс. Почти някакъв Джурасик парк, всъщност това е онзи ден. Това е онзи ден. На 70-та година ние сме, там 80 някоя година сме правили тези неща. Сега, това, което той е правил в тия години, в които е било трудно да се пътува, тези изложения, само си представете логистиката, камиони, които се подготвят, фърчат в Техеран, примерно. Имаме едни снимки, имаме снимки от Токио. Това е, аз не мога да си го представя. Сега, даже в момента, като караме камиони за към Франция, като минаваме през Сърбия, седат по 2 дена на граница, представете си 80-та година за Техеран, какво е било. Но тези изложби са факт. Ние имаме снимките, защото ги е запазил. Аз ги запазих също. И направихме една разкошна изложба на изложбите, която Съюз на архитектите ни позволи да направим в негова чест, защото той е един от организаторите на Съюз на архитектите. В тази изложба има и няколко хубави негови портрета. Портрети. Да, защото всичките в тази гилдия художници и архитекти бяха една компания, много готини хора, познавах ги като малък, които си подаряха картини. Примерно Генко Генков, който са така, той идва, рисува, подарява, Иван Драката. Това са невероятни имена на художници, които в бъдеще ще се познават. Има много хубави портрети. Той е родоначалник на синтез, на секцията синтез и архитектура в Съюз на художниците, където едно време имало комисия, когато се правят проекти, те да бъдат минавани през специалисти, за да няма кич. Думата кич, знаете за какво става въпрос. И хубаво, че имало такова сито. Имало, което в момента трябва да има също, защото ние трябва да се върнем към старите порядки, защото непрофесионализма, точно мотото на изложбата е професионализма е на мода. Сега, тъй като живеем в години малко на непрофесионализъм във всяка област, всеки разбира от всичко, мисля, че не трябва да е така.
И когато се строят сгради, когато се прави градоустройство, трябва да има някакви закони, за да може хората да живеят в синхрон, а не 2 метра един от друг. И те тогава са имали точно такава комисия. Сега в моята дейност, която правим изложбите, тъй като тя е непреходна, тя ще съществува винаги. Вие сте виждали и Пловдивски панаир, ходили сте на изложби. Това е, бъдещето е да продължават тези изложения. Това е контакта между хората, това е маркетинга, това е това, което ние имаме с вас, личния контакт, е много по-важен от интернет контакта. Аз наблягам да кажа, че хората ще се върнеме, и аз малко така действам като визионер, ще се върнеме към старите порядки, към нашите контакти между хората. Сигурен съм, че познавате отделните фотографии, отделните проекти, но така подредени, вероятно, те ви носят друго впечатление. Да, благодаря за този въпрос. Всъщност даже ме питаха защо съм направил тази изложба, що сме направили. Сега, аз първо има един момент, в който да се върна за себе си, когато се върнах в България след 30 и няколко години работа в Франция, се върнах с мисълта да помогна на България. Сега някой ще каже, нали, точно така моята мисъл беше да помогна с реклама, с информация, с дизайн, с каквото мога, и така и направих при 3-4 години. И тази изложба и бъдещите, които ще правя, е за информация на хората какво се случва, какво се е случвало. Да не тънеме в някакви лоши мисли, да разбереме, че сме имали и ще имаме. И където е текло, пак ще тече. Тези изложби, които са правени от него, аз половината не ги знаех. Защото ме нямаше, аз не бях в България. Второ, ние като професионалисти не сме, много пъти става така, не сме комуникирали кой какво е правил, което сега виждам, че е глупаво, но така се случва. И аз сега открих, както и вие открихте, това, което е правил, което, нали, много интересно, но е така. И отворих архивите, видях нещата и видях какво е произвеждано в България. И тъй като се върнах от Франция с целта да нося информация, аз работя в рекламата и в един момент с Пьер Карден бях в един екип 10 години, което за мен е просто този човек е центъра на маркетинга, на рекламата. И успях да разбера, че най-важното нещо е как ще рекламираш нещата. И ние, България, българите, които в момента сме в една фаза много интересна, имаме нужда от този момент точно. За това направих. Не сме много умятни, не сме много сръчни в рекламирането на добрите неща, които имаме. Критикувам директно, че ние имаме много потенциални възможности. Ние сме център на потенциалните възможности. И аз, когато направих тази изложба, беше да покажа на колеги, на като вас, хора от медиите, като студенти, защото аз имам стажанти, да дойдат, да видят, тя изложбата е отворена, да видят какво правиме и какво ще правиме за бъдеще. Защото моите произведения, които съм правил, също са на тази изложба и те могат да видят каква е приемствеността и когато те работят в бъдеще, да знаят, че трябва да работят с някаква с взаимен интерес между възрастното поколение и младото поколение. Това е нашата цел, защото нашите деца с тази хубава държава, която имаме и ти, които са в чужбина, те полека-лека ще се върнат, ще стъпат на една база, която сме създали. И която съществува. И тя съществува. Трябва само да я знаем и да не се чувстваме първооткриватели във всичко. Не. Казахте, че сте се върнали с идеята да изграждате мостове между България и Франция, България и света. Коя е следващата стъпка след тази изложба? Сега, когато пристигнах преди 4 години, аз живеех в Кан последно време, 17 години, и правихме, фирмата беше в Париж и в Кан, правихме изложби в цяла Европа. Сега, нали, може би ви изглежда така малко фантастично, но така беше и целият екип беше българи. Значи, спокойно мога да кажа, че ние имаме страшни качества. Така, когато правихме тия изложби, немци и французи ни гледаха колко бързо работиме, колко сме практични, ние рециклираме материалите, ние сме във всички модерни сфери. И когато аз разбрах, че България има нужда от нас и много хора разбират това нещо, че България има нужда от тях, се завърнах и с един голям късмет направих галерия в Съюза на архитектите с предишният господин Бакалов, шеф на Съюза, който ми каза, ако искаше там в дъното има една барака, направи една галерия. Тази галерия си стана место за срещи. Там може всеки, който иска да показва картини, да такова. И место, в което да се събираме хора, мислещи по един и същи начин. Следващата ми стъпка, защото имам вече и стажанти, много добри момичета, които работят дизайн и са в училище за изкуство в академията и в университета
този софийския. Значи, това ми беше втората задача, да обучавам младите. Сега, третата ми задача е да, защото в момента много има нужда от българи компетентни, да се хвърля в, да давам идеи за в бъдещото развитие. Ние трябва да имаме самочувствие, трябва да се рекламираме. Имаме какво да рекламираме, трябва да се научим да го правим. Да. Оттам тръгва, от оптимизма. Аз много се радвам за оранжевия свят тук, който е цветът на самочувствието. Искам да кажа, да благодаря първо на вас и на българската публика. Искам за бъдеще да се виждаме и да даваме идеи. И когато видите изложбата, ще видите какви прекрасни щандови произведения сме направили само от това, че сме учили в България и че сме българи. Ето какво още подчертахме като предложения за вас през идните дни. След Серотонин и демони, режисьорът Крис Шарков ни отправя ново предизвикателство с спектакъла Галерия Стринберг, изграден върху част от пиесите Кредитори, По-силната и Игра Сън. Действието се развива в Галерия за съвременно изкуство и обединява три различни истории. Любовен триъгълник между художник, писателка и завърнал се от миналото преподавател по мъртви езици. Среща между две актриси и историята на човек, който години наред чака любимата си на служебен вход. За първ път работя по текст на един от любимите ми драматурзи – Стринберг, след като до сега 4 пъти съм поставял пиеси на Ибсен. Паралелите между тях са всеизвестни, но и разликите не са малко. Споделя Крис Шарков. 11 концерта и едно съпътстващо събитие очакват почитателите на новогодишния музикален фестивал «Двореца на културата», който ще се проведе от 15 декември до 1 януари. Класика и джаз, хорови изпълнения, клавирен рецитал, балетен спектакъл, вокални изпълнения и концерти за деца изпъстрят празничната програма. Възможност не само да гледате концерт, а да се потопите в атмосферата на музиката, да дойдете с децата и да споделите заедно едно незабравимо семейно изживяване в празничните дни. Галерия Васка Емануилова ще открие на 14 декември от 18 часа последната си за годината изложба. Милю Балтов – романтичният образ на вярата. Тя е посветена на 150 години от рождението на художника и е част от програмата «Реставриране на паметта» на галерия Васка Емануилова. Името на художника и общественика Милю Балтов неизменно присъства в културния живот на град Стрелча, чрез иконите и стенописите в катедралния храм-паметник Св. Архангел Михаил, музейната сбирка на Историческия музей. Милю Балтов учи във втория випуск на рисувалното училище при Ярослав Вешин. В неговите портрети и икони личат уроците на професора, към които художникът се придържа. Гостинка, ще говорим за една изложба, чието дни изтичат, но която още може да видите и да и се зарадвате. Предишната изложба беше назована автопортрет, така я нарекохте. Да. Какво добави към този автопортрет тази експозиция? Ами, тя е много различна, изложбата. Аз в концепцията съм упоменала, че докато първата беше насочена към художествения образ, чрез такачната техника, с иновативни материали. Тази тук се нарича текстилни структури и тя се занимава с конструкцията на сплитката. Науката с предпознание. И, така, да кажем на непосветените нещо повече, ами да, за тази наука. Всичките интересно. Всичките ни дрехи, облекла, всичко е с някаква конструкция текстилна. Имам предвид технологична. И затова всъщност тази изложба показва тези сплитки в една по, как да кажа, артистична среда. Те не са свързани с облеклото, нямат никаква функция, са превърнати в обекти на изкуството. Когато човек погледне към тях,
разбира нещо, което вероятно отдавна е доказано, че текстилът може да поеме и философска проблематика, и артистични търсения, които вие споменахте. И все пак, като че ли остава непознат именно в тези си възможности. Защо е така? Непознат е, защото имаше едно прекъсване, според мен, между 90-те години и сега настоящето, по отношение на съвременния артистичен текстил. Ако на времето това беше, как да кажа, подкрепено изцяло от държавните институции тогава, държавата в ролята на меценат, се правеха поръчки, правеха се огромни стенни килими, текстилното изкуство и въобще артистичният текстил беше много-много на почет в тези години, на тоталитаризма. Докато в момента, в който навлезахме в демокрацията, изведнъж като че ли тази функция изчезна. Тъжно това, още повече, че ние имаме световно име, като Марин Върбанов в тази област. Една от изложбите ви, доколкото знаме, посветена именно на него. И пак тишината като че ли е преобладаваща, когато се говори за съвременният текстил като изкуство. Не, изцяло за декоративно приложните изкуства вече не се говори така, както преди. Факта, че някой от периодичните списания по това време до 92-а съществуваха, после вече ги няма. Затова не се коментира. Няма изкуствоведи, които да се интересуват и да пишат за това. Просто обществото някакси, като че ли няма нужда от това, което е много тъжно. Но все пак имате кураж да работите, страстта да го правите, доказана в галерия Книжарница София Прес. Искам да кажа, че всъщност ние сме ни възрожденци, или как да кажа, откъде да знам. Хора, по-добре възрожденци, отколкото мухикани, защото второто звучи с някакъв елемент на край. Как да кажа, това е наше призвание. Аз от 14 годишна се занимавам с текстил и това е моята професия. И го предавам на студентите вече толкова години. И ако няма тази страст и това желание да се работи, вашите студенти видяха ли изложбата ви? Да, много се радвам. Как я оцениха? За какво разговаряхте? Защото все пак това са погледи, които са различни. Да, радвам се много, че беше пълно отново с студенти от различни курсове, тъй като аз преподавам точно текстилни техники и технологии на четвърте курса в бакалавърския курс. И имаше представители от всички курсове. Вълнуват се. Интересно има, защото всъщност ме виждат в една нова светлина. И освен това, това, което всъщност съм направила и показвам в изложбата, е един нов прочит на текстила като структура и като най-вече пак се връщам към сплитката и към конкретната повърхност, текстилна повърхност, тъй като аз работя с хартияни канапи, с хартия. Това са материали, които са малко така в страни от текстила, но въпреки това... А доколкото разбирам, тяхното вграждане е също резултат на новаторски техники, дори на експерименти, така да, ли? Да, така е. Те започнаха някъде през 2000 година, когато постъпих на работа в академията и благодарение на моя колега Асадур Маркаров, който между другото заедно с неговата съпруга Виржиния Маркарова са последните ученици на Марин Върбанов в Китай. И тъй като те имат отношение, специално Асадуров, по отношение към хартията, той беше човека, който ме запали да работя с нея. И така. И оттам нататък вече си беше пътя само мой. Все пак хубава година ще да е била 2021 за вас, след като свършва с една изложба. Да погледнем обаче към следващата. Какво ви предстои? Какви нови идеи, нови изложби? Интересно е, не знам дали имате представа, но хората на изкуството обикновено сами се провокират. И това, което всъщност сега направих, последните ми работи, които правих, включват освен тъкачната и още една техника, пачворка и ръчната хартия, значи стават три. И правейки ги, аз открих нови възможности, които сега те първа са ме заредили с много идеи и смятам, че ще продължа напред. Значи гледате с очакване на новата година и с съвсем конкретни идеи, да, как да я свържете с нови проекти, нови изложби. Да, и освен това, за изложби не знам дали
точно в следващата година, но се надявам да направя нови работи, които евентуално да бъдат бъдещи изложби. Човек трябва да работи независимо от всичко, за да се запази това нещо, защото всъщност ние от тази година вече кандидатствахме за, като статут на защитена специалност. Защото наистина... Какво означава това? Ами това означава, че нашите студенти в първата година от своето образование ще бъдат по някакъв начин дотирани от държавата, защото специалността е много ценна. В смисъл, тя има връзка с българските традиции и в областта на печата, и в областта на тъкането, и плъстенето, и въобще това са неща, които техники и умения, които са на хиляди години назад във времето. Т.е. са част от човешката еволюция. И понеже са част от българските традиции, те трябва да бъдат запазени. През седмицата се разделихме с един от изтъкнатите български диригенти – Станислав Ушев. Той имаше ред сериозни международни успехи, но посвети таланта и усилията си да радва с музика публиката извън столицата. Благодарни сме му за това, че беше творец, който направи много музиката на българските сцени да не заглъхне. Това беше днешната рецепта за култура. Хубави дни, до следващата ни среща, уважаеми зрители!